О, това с цопването, видяхте ли го? Здравейте, войводи! Ето, че дойде време да открием и риболова след 1 юни. Днес ще ловим кефали и се намирам на река Тунджа, на един участък, на който през миналата година съм имал добри постижения или по-точно добра слука. Ако се чуете, че има някаква промяна в визията ми, това е, че си махнах брадата без да искам и няколко новости. Имам нов елек от Кинетик, който си го взех специално за риболов на пастърва и на кефал, и новите ми очила Adventure от Филстар, които вече направих 2-3 риболова с тях и мога да кажа, че са прекрасни и махат от блясъците, или прекрасни очила, които надграждат предходния модел. А сега грабвам варицата, войводи, и отивам на реката да видим дали ще хващам кефали. Но преди това, вие може да ни подкрепите, като харесате клипа и се абонирате с камбанка за канала. Така ще сте сигурни, че съдържанието на видеята достигат до вас. Сега още преди така да е светнало хубаво, ще стартирам риболова именно с клатушка, която е 3,2 грама, мисля, че ако не се бъркам. И виждате, много интересен цвят на пръски е, кафеникава, имитация на боболечка, така че стартираме риболова с клатушка да видим какво ще стане. Тук е момента и да ви кажа с какъв тъкъм съм. Това ми е първия венам, който си заприходих, с теспо примамки от 0,8 до 10 грама. С примамки от грам до 3 бих казал, че ги чува по прекрасен начин. Страхотна лайтова въричка за риболов на кефал, на костур, на пастърва. Влакното ми е 0,4 на гусен по японската номерация. Общо взето при риболов на костур, на кефал и на пастърва използвам между 0,4 и 0,5 като дебелина. Сега ще видим какво ще се случи едно там от среща. Ще заобиколя от тук през тревата, защото кефалите са много мнителни и както са високи в момента рибите, даже ще успея да се скрия за тях. Високи рибодаци. Сменям клатушката и вижте колко удобно, използвам си двете ръце свободно, тъй като сега пръчката ми е в кобура на Twitch Max. Наистина голям комфорт е този аксесуар. Ето, че тук първия участък, който си бях набелязал, го изминах и общо взето рибите тръгват след примамката, но така не искат да я ударят. Явно днес риболова ще е доста тегъв. Продължавам нагоре по реката и общото първите минути от риболова въобще не ми харесват, защото смятах, че тук на това перспективно място още с първите замятания ще направя риби, което ме подвежда на мисълта, че днес рибите ще са трудни и ще се изисква голям майсторлък и общо взето ще видим как ще ги надхитрим. Продължаваме напред, войводи, оставете да видим какво ще се случи. Ето го и първия кефал за сезона. Да, тук байхвен. Ето го, на само тайни кикирица. Всеки път ви апелираме, приятели, кефали, се откачат единствено с кохер. Примамката не се пипа с ръце, а единствено само с кохер. Защото ето виждате как тръгва да скача, тръгва да тласква и тези тласъци единствено могат да ви доведат до проблеми, като се нашиете тройките в пръстите и тогава риболова наистина трябва да ви приключи. Айде, байклен, бягай! Ето какво се стребя. Виждате да от срещния бряг има виснали кончета и рибите, които тръгват след примамката, са именно от тези места.
Затова сега ще се стремя през целия ден да хвърлям много точно на отсрещния бряг и точно под висталите клони на дърветата и на храстите, защото кефала е много мнителна риба и евентуално тук пред мен рибите ми виждат, със сигурност шанса да ми удари е много минимален. Затова сега днес ще се целим и от срещния бряг, където има укрития и евентуално кефалите ще тръгнат оттам и ще получа атаката от тези места. О, това със сопването, завидяхте ли го? Това е голям кеф при риболовна кефал да ви вземе със сопването на привалката в водата. Голям кеф. Това даже още по-голям от предния. Страхотна буца. Вижте го. Страхотно е. Даже това ще го кепнем, защото не е никак лош. Повече от спорта ми. Вижте го. Страхотна риба. Само искам да видите къде е примамката. На това се вика взимане. Виждате, приятели, рибата наистина е много хубава, много е красива, много борбена и връщаме обратно в реката сега. Ето, че тази жаба наистина е доста ловиста. На това място вече хвърлям няколко пъти и виждате какъв хубав кефал хванахме току-що. Явно тази разцветка днеска зеленикавата с жълтите оттенъци ще работи като цяло при риболова на кефал. Може би зелено-яркото с жълтото е най-добро за кефал. Като цяло цялата гама на само тайни е страхотна. Продължаваме напред. Вече две риби тук от това място. Надали ще излезе трета, но ще направя още няколко хвърляния преди да се приместим по-нагоре по реката. Още един. Това ми е трета риба тук от това място. Виждате, малко нагазих, за да мога да хвърля надолу по реката на изтичане. Още един хубав кефал. Ето го и води, страхотен е. Айде обратно. Сега продължавам нагоре по реката. Видяхте 4 удара, 3 риби с толкова много вдигната гирлотия. Направо чак аз съм изненадан за кефали, но явно това тини много ги води и общо взето допреди малко отново си го следваха, но вече тези едри кефали изчезнаха от вира и нормално все пак много ще му вдигнах. Ето, че кикирицата видяхме, че хваща риби и работи. Сега ще я сменя с воблерче от Sea-Buzz или по-точно чъбък. Чъбъга е на принципа на салмотинито, подобен тип кефалски бомбоне. Сега ще ви го покажа. Тук съм си направил кутийка с воблерчета, които газят около педя. Ето какво представлява и Sea-Buzz чъбък. Приготвил съм си златист цвят, приготвил съм си златисто с червеникав гръб и един естествен цвят. Смятам да сложим ето този цвят, да видим дали сега ще се работи. Риболова е на 290%. Да, с рип и рапа трябва да стават нещата. Охо, бе, чуй. Чуй. Айде, още един кефал. Свири, машина, айде. Чува ми се. Ще се чуем после, пинни ми само точките. Ще напина много точки, да. Хубаво, добре. Айде да чеш кефали аз. Войводи, ето ванката донесе успех. Поредния хубав кефал. Ето го и байклен. Чакай байклен да покажем. Ето го. Страхотен е. Айде, бягай. О, това беше зрелищно.
Ела байклен, не ме разкара, виж къде тръгна надолу по реката. Ела тука. Получава се един разбиваш риболов, истински кеф е. Нагазил съм си в реката с гащеризона, лова си спортни кефалчета, хоп. Виж, тук от тази страна има някаква точка, явно нещо го е калвало. Много интересно на хрилния капак, като златиста точка. Красавец. Тая оранжевата клатовчица си им допадна много с златистото. В случая тази кука е без контра и затова си позволявам така смело да бъркам с пръста си и да откачам. Ай, бягай, байклен. Лодката я правя последния начин, замятам и щом нямам удар още с първите няколко оборота на макарата, общо дето си я и прибирам. Оле, това беше много готино. Това беше супер кадър, надявам се да сте го видяли. Още с цопването кефала направо отскочи и го взе. Уникален кеф. Разбивация от всякъде. Рибите са изключително борбени. Вижте къде се е закопчал. Охо, страхотна буца. Страхотна буца. Това е най-едрия до момента тук от това място. Това е трети кефал и една едрия. Тук поредния кефал. Виждате какво нарисувано място е пред мен. Виснала върба с камъчета в края. Наистина. Вижте води костурче. Тая клатовчица, освен че лови кефалчета, лови костурлаци. Много готино костурче. Ей, бягай бе костур. В бързата вода успях да надхитря. Вижте колко хвали с стрелката. Вижте за какво става на въпрос. Като пастърби са. Ето е успешната примамка Sea-Buzz Sparky Crank. Ели байклен. Охо! Вижте къде стоят войводи в жегата. Вече ги няма по песъчните места. Отидоха в Бързия. Ела байклен. Ей, байклен. Малък разпер. Войводи закачихме нещо много голямо. Клапчуката цопна на другия край. Или е голям кефал, или просто заради тривите, където се набива. Дава такива индикации, обаче рибата взе от срещния брак. Голям кеф. Много кофти водорасли има. Да, заради водораслите, но все пак кефала си го бива и то много.
Опа! Сега байклен. Ето го. Още един хубавец. Просто тези клатушки от Гусен страшно много добре работят. Айде байклен. Войводи, приключвам с риболова, вече е 2 часа на обяд и рибките станаха пасивни и доста мнителни. Единствено имам удари, ако замете на такива места, както са това тук отсреща, плътно под сянката на дърветата, в подмолите. Единствено тогава успявам да видя някой кефал да се стрелка към примамката, така че смятам на този етап да е това за днес. Доволен съм, наистина съм много доволен от риболова, изкараха се много на брой рибки и то с прекрасни размери. Всички риби бяха около 30 и над 30 см. Страхотно откриване на сезона. Те първа предстоят топлите месеци и примамките, които са кранчета и клатушки. Те първа им предстои сезона, както се казва. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, ще се радвам. Ако го харесате и да се абонирате за канала с камбанка. Така ще сте сигурни, че съдържанието на видеята да достига до вас. Линкът е лека, гащеризона, очилата и цялото оборудване ще оставям в описанието на клипа. Чао, войводи!